if you want it, yes I really want it. Only if you want it, yes I really want it. Only if you want it, yes I really want it. Can I get an eye open up, easy looking up, smoking up, much dust like a nut. What? Give it up for the real stuff. Shut the what up, back the shut up. What? Hustle from the hood, oh hopping in much rough. The finishing touches will show what rough is. Coming in bunches, get served like lunches. Hold your horses, here's where the source is. Not very tall, but never took a short kid. With a clip to claw, quick draw McGraw. I tricked the law before, all in all I'm raw. A naughty shorty, sporty with a 40, a lordy. Да, осветител. Звукари имаме ли днеска? Опа, мишката. Той са мишката. Колега, какво направи с колата, бе? Отчупи колата, бе. Отчупи колата, бе. Валя! Влезна в Кюстендил. Майката е, ба! Не можа така наприх на табелата на Кюстендил и вече почна да турлади. Изпука колектора. Прекинува. Ей, снимай колектора, колега. Метро Кюстендил си е тежка дестинация. Гледахме уредите. Да. Това си оригинално? Ба си майката. Това е Уилямс, бе, пич. Ба си майката, бе. Там питай, пили. Питай, брат. Как се слага? Лесно. Не, там с флекса. Знаеш какво Уилямс, бе, брат? Лесно се слага. Ще ти разстреля всичките 3 бензин, 8 бензин. Той 3 бензин е най-големия по принцип. Уилямс не знам кой е, ама 3 бензин го познавам. Уилямс кога се е родил? Не е имал Ванус още. Значи са били хубави времена, защото не е имал Ванус. Рил. Сера умрял в такова. Верно? Има ли гражданска? Да. Кой иска да припада? Кой ме да го ставай? Това с врътка ли е? Ръчния, брат. 30, брат. Той затова работи. Той затова работи, да. Охо! Браво, бе, Той изкарави. Реката е средно. Виждал ли сте това? Ето ти буквално, да. Самолет. Буквално диджей в колата. Вало, яла да разкажем къде сме. Защо аз не го боя, бе. Чакай. Добре си, готов си. Чакай аз да се освежа. С нощи работихме до много късно. Заварвали сте. Заварвахме с нощи с Вало. Едни колективи правихме. Добре сме го направили, колега. Много хубав стана, цепи се обаче. Вало, днеска къде сме? Какво правим? В Кюстендил сме, май. Аз какво дойдохме? С една Мазда, почти стигна. Мазда. Как беше експириенсът, пътуването, как беше? Добре. Хубаво беше. Хубаво беше. Имаше хубави завои. Да, Бавно сме ги карали. разбира се. Колата не спира много. В колата не се усеща километрите. Караш с някаква скорост, то се усеща се едно с 80. Аз ще 80. Обаче нещо стана накрая, ми се стори. Имаше пушеци. Не знам, не съм видял. Ти видя? Абе, аз съм се чува видеото. Между другото, това е такова много пуши. Значи имала. Водакто. Защото сме позитивни хора. Питахме се да го оправим. Като празно ремарки. Трябваше да седнеш отзад, бе. А тя интересно е, че от моята страна опираше. Викам, как опираме, бате? Какво няма да опира повече? Японското твинго. Е така е. Чек да пипим. То търси стенса. Да, днеска сме на гости на Тасеви. Тамсио. На Тамсио. И днеска ще снимаме Уилямс. След малко ще влезем вътре, трябва с старши да направим един хубав разговор, според мен е редно. Ама Тасио няма снимаш днеска ти. Ти ще си водещ днеска. Аз съм водещ. Ти знаеш ли, ние даже имаме и камера. О, да, има още камери. Има и оператор, бата. Айде. Шпацията. Еш. Гледай, ще стана, а? Еш. Пин-пин. Сенка ли не прави, а? 4К, 4К, най-известната камера. А едно време в Испания какви клипове е правил. Имаш 3 часа цигански сватби на него. Мустак. Разгада. Гада Локин. Айде, мани. Изкарай ти някаква кара.
Снимаме. Ти какво правиш тук, бе? Снимаме на колегата сервиза. Ще работим днес? Да. Айде. Много снимаш, бе. Снимаш, бе. Много силот. Кажи, пич. Пуснахме камерите, всички млъкнаха. А ти какво правиш тук, бе? Кажи са, кажи. Ти си водещ, какво ти казвам? Аз съм водещ. Дойдехте 16 човека. Бате, 3 камери. Я, обясни къде се намираме. Да. Намираме се в град Кюстендил, столица на Македония. По план трябваше да дойдат 2 човека, то дойдеха 6 коли, като едната е за гарнитура глава. Оказа се по път, че е за гарнитура глава. Валя! Другата и тя припушва на масло. И пак се оказа, че туингото е най-здравата кола. Моля. Пише чекка. Водиш малко. Нямаш и голф, нямаш нищо. То момчето няма и то гледа, знаеш. Имаш и туинго, бе. Имам 2 голфа. Ма нямаш туинго с спойлер. Ето като дарат. Ето зеления компакт. На микрофона. Зеления компакт е тук. Чай, ще го покажа зеления компакт. Снимай само слагаме заден мост. Ласка. Проект? E30 DTM заден мост. Най-добрия. Новия мотор с кулера отгоре. Има интерохлаждане. Интерохлаждане. Големия барабан отзад. Да спира, али дрифтачка. Големата полоска и его новия регенерат. Че Радбурга вече изгорела. Се чуеме какво слагаме вече. Стенсарката. Защото не влиза в гаража предута и като живее отвънка, хората си берат лайсни брони. Демек е била на части в квартала. Беше за части известно време. Трябваше да скрия тук малко. Че откопаваме после или? Кога ще изкарваш? Трябва да инсталираме хидравличната помпа и мога да го опалим отвън. Ако има желаящи. Има ли тук? Има някъде широк плац? Предлагам да гласуваме. Демек дойдохме да духнем още на гарнитура. Има машин мотор. А Светло къде е, бе? Нема колата, взема си жена и му вземаха душата. Ама нема ли я доя днеска? Не. Отивам в канала, бе. Оню. Агур оню и заеви оню. Педре. Това беше червена слушалка, бе. Червена точка за него. Там е здравата кола. Tu има спонсорство. Нали? Колата е на... Бе, колега, нема ти го таза. Не знам. Башата почва да сменя гарнитурата, така че до 1 час е в движение. Моята любима сестра успя да го... Дебутира. Точно така. Woman. Много лошо, клиповете стават все по-расистски и все по-феминистки. Сега ще махат... Черният хумор е излишен. Взема имената. Тук каквото влезе, нищо не се продава. Добре, това е готово, защото си харесва. Аз знам човека, който е сложил това правило. Ходих до рафтовете, затова. На рафтовете има интересни неща. Така. Да. Там скъпите неща. Хубаво е. Като откарам в гаража, ще ти падна на че. За Сити на биткоин. Аз снимам едно е дрифтачката. Айде. Giveaway на канал. Искаш и верно да направим. Giveaway. Кое бе? Мали, тук че им паднат ретерите. Тръгна, намести се. Аз нямам и без. Има още една дрифтачка CLS има там. И е това най-добрия. Така е застанала. Люта 20-ка. Правиме в Кюстендил, така че не се знае какво има в нея и дали изобщо е правилно. Колкото повече SMS-и пратите, толкова по-голям е шанса. 5 лева на SMS. CNC завива. Хидравлична ръчна. 2 седал. Спортни. Волан. Улекотена на Макс. Улекотена газ.
SSB разпънки отзад. Спонсорство. Имали. ЦНЦ. Има колвари от Golf тройка отзад. Колата е много качвана. Изсрах се на този кадър тук, що аз. Шо? Бъркам плюс и минус. От малък. Режи, бе. Това ще е толкова светло. Аз ти казах, нали сме на ауто? Колко тежи това, човече? Още малко. Anyway. Надъхайте момчето ми да си оправи колата. Моля ви. Кой е това? Пат Светло. Та кола, като я взехме, беше Golf 2 без врати, без прозорци и без нищо. Ставаше течение през нея. Лично ние сложихме двигател, заден, преден мост и окачва. Аз съм виждал да се движи. Да, имам клип. Гледайте колко апарата има тази кола отзад, като Lamborghini. А все едно е с два апарата. С 4, колега. С 6, колата има 6 апарата. 220. Корен квадратен от 8. Табло. Валцовано. Таблото е ОМ. Да не се пука. Знаеш, E30 се пука таблото. 30 само се пука цяло. Това кабрио... Това ли ще е на giveaway са? Това кабрио трябва да си го giveaway насам, ако собственика реши ми отговори във Facebook. Имам. Чисто новите обувки, бе. Ей, майка ти. Тия са от на Magica. О, тия са от тия ли, бе? Да, и тия, моите си ги забравих в гаража. Скилдаша ли? Да. Моите си ги забравих в гаража, които са от на Magica обувките и реших, че до вечера трябва да излезна с хуи обувки и взех още едни от на Magica обувки. Партидата. Да. Не е лошо. Той е готин. Той се къпа, се не е лошо. Мон, какво правиш, бе? Любувам се, бе. Това най-хубавия компакт в Европа, сигурно. Може в света. То кашона отгоре, защото капе вода от... Покривната. Аз съм ходил на море с тази кола. Колата е стокла. Джанти окачване не са проект. Аз в принцип мразим компакти, ама по-голям. Просто като го видиш той се влюбваш в компакта. Вади тефтера за сенс настройки. Така. Така. М3 тампони на амортисьорите отгоре. За въртяне и за камбър. Само че като ги завъртиш, така нямаш кастър. Смеяш тампоните на носачите с изместен център. Така. Да имаш кастър. Защото иначе оставаш волана в завой, така и той си остава там. Не се връща. Така, 15 мм фланци. Имаш ЕТ5. За отзад спортна пружина от 124. Взимаш, тя е такава. Режеше през средата. Така, светло ми звъни, трябва да го отбележиме това. Това е. Това е. А кажи за ъглите. Това камбър колко? 6 отпред. Агресив. 5 отзад, примерно, или 4, не знам. Той е колко дойде. Това е компакт, все пак, 30. Но най-баромосто, знаеш. О, чух бири, лата, уф. Ли. Дел. И това е. Сега и кюфтета от нека ще извадим и просто... Казичане. Буквално е сток. 23-ка. Нищо не е пипано по мотора. Отворен див. Само волана е сменен. И шифтър. Плана за тази година е BC, да се дигне малко, някакви джанти с по-голям лета, за да сложа по-големи гуми, широчки и да не минавам през дегналите по диагонал, защото ми писне и вече остарявам. Не съм за този живот. До едно време искам да си карам колата. Еми да, дейлито е, не е дрифтачката, не е... Дейлито е там, него ще го изсипа вече. Трябва да направите кадри отвътре, бе. Какво ще изкарам? Да, после една мивка кадри отвътре. Аз
къде отиваме? Отиваме на това, на ресторант. На ресторант. Водим децата. Айде. Тук ще стане ли? Не. За малко. Апфанка, да се подкрепиме. Дай, аз съм добър спуск. Чакай. Свалих прозореца. 36-ца. Свали прозореца на 36. Без да питам дали се сваля. Айде. Гума, за дамки от трябва, шина, Битак. оригинални. Пак не бачка аутофокуса, ей. Тревало е нещо. Туле, бат. Опанал е летвите. Отиваме да апнеме с приятели. Който същата генерация. Май си хей, да. Не съм да. О, добре. Госпожо. Много съм близо да. Дръпни зума. Ми дръпни зума, бе, бастун. Така. Този автомобил, зеления компакт, е в семейството от 2011 година. Беше семейен автомобил. Аз съм го виждал да съска на компресор, бе. Или беше друг? Това беше малко по-късно. Заводско е и еска. С малка джанта с балон на гума. Обслужваше 4-членно семейство. Колко? От 2011 до 2018, когато аз я наследих. И от тогава вече прилича на това горе-долу. Не, реално това е втората 20. Първата беше 20 Ванус, която изтропа. Защото нещо прекъсваше и бащата реши да завари колкото може и след 15... Айде Вануса. След 15 секунди прекъсвачи имаше клапани в смукателния колектор и част от бутала в картера. Да, после влезе оная 20, която беше малко така препипана. И да, проблема е, че бащата почна ми се връзва на акъла, като взехме тази кола. Беше изсипана, аз не я карах, просто дах акъл тогава. Беше изсипана, после сложих хидравлична ръчна с два апарата, окачвания, завивания и да. Кой ни уйде ореката? Пак аз съм виновен, и не я карам тази кола беше. Триповете до морето бяха доста скандални, защото по едно време беше с 4.27 диференциал. Да, дойде 2018 година. Аз наследих този прекрасен автомобил. С парите от абитуренската закупих тези раздувки от Tenway. Тогава колата беше... Мисля, че беше втора в България с Over Fender. Нещо ново, нещо различно, знаеш. Да, изрязахме калници, предни, задни. Трябваше да вкараме десетка с 235-40 гума отзад и Ектра 0, защото сме мръсни стенсъри. 4 шицови мустачи, пустоти и така нататък. Колата стана горе-долу прилична улична кола за парзара. Да. Това е моят баща, Тасев старши, Тасио едно. Сега на този човек дължа цялата така любов, познание и всичко свързано с автомобилите. Това беше собственика на тази кола от начало, 2011 до 2018. Тогава ли сме купували? От 2011 вадих снимки оня. Браво. Още се държи.
Си го доказал, държи в момента. Ти успя да я караш от 2011 до 2018, аз я карах от 2018 до почти 2020. Почти нищо. Значи толкова си мога. Трябва едно Агни скоро да ни направите. Ще трябва да един освет. На ново. Да, аз като я взех, изкара някакви 2 години и реших да пенсионирам. Докато я карах тази кола, имах проект за Pro 2 се гласеше. Имаше направен кейдж, този мотор реално от зеления компакт беше в тази кола. Така да имах купе, което трябваше да е проект, което гласях за Pro 2, само че беше купе и го купих в грешно време за мен, защото тогава учих в Пловдив, работех така за по-ниска заплата и не можех да смогвам да правя тази кола. Продавах онова купе, тази кола беше също тогава пуста и на части. Тогава си взех и черния компакт и реших, че нямам нужда от 15 коли. Зеления компакт беше на част тогава, купето беше продадено с свален мотор, който остана при мен за всеки случай. И да, в един момент се появиха момчетата от Kids, Илян, Колю, Тома и колектива Боцо и всички останали. Видях, че правят някакви яки неща и реших, че мога да се включи аз в този колектив. И тогава събрах зеления компакт, сложих 2.8-цата, рязани шенкели, заварен див, ръчата вече се имаше и стана така горе-долу прилична кола за Сапарева баня, за да мога карам с тях. Почнахме да караме някакви тандеми, да правим по-такива сериозни карания. И усетих, че тази кола има нужда от апгрейди по завиване, окачване и такива неща. Направих няколко кръга на коло на колата. Тя тогава беше с MG и BC окачване и беше някакъв вкусно сравнение с моя дарак с рязаните шенкели и изпусналото FK, което седеше тогава. И ти ли си с FK? Няма го навивам да си взема вместо Max Speed Pros. Изпуснало FK, бе. И реално ти се познаваш с Колю задочно по Инстаграм или какво беше? Аз не познах никой, само Тома познах и бяха решили да карат на Сапарева Силян, още с зеления се бяха. Аз с тебе, аз съм работил в Кюстендил, обаче само съм ви виждал вас. Да, и аз съм бил малък и само съм ви виждал, не съм знаел кои сте, някакви години сме се разминавали. Проблем е, че не бях байка. Ще тръгне. Как не си колело, караш и те. Всеки карал колело постоянно. Каквото площадка. Да. И на Сапарева ли се запознаваме реално? Реално с Кит се запознах на Сапарева. Първо с Илян и Тома вече се познахме онлайн. И после първото каране на Сапарева се запознах с Колю и колектива. А с теб? Бил съм там, даже тогава нещо крик ви, тебе те врънках за крик, може би, да. Да, от тогава колегиална Сапарева се събра така. Отлични колегиални хора.
Покарах на Колю колата и реших да гладувам 3 месеца, за да си взема втора употреба. Голема заплата. Бях втора употреба тогава. Нищо. Да взема втора употреба BC и MG. Тук искам да благодаря на здраве. Пилси. Да благодаря на Петю Радичев и Марто Горанов, защото те реално свалиха това откачване и завиване от една кола и направих там процеса да дойде при мен реално. Благодаря. И да, нямах търпение да го монтирам, сложихме го, буквално нищо не знаехме как да настроиме и звъняхме през 1 час на колегата Богомил Владимиров, за да дава къли. Не, че и той много знае. Брано лозе, братче. Направихме някакви реглажи на око, реално тия реглажи на око не работиха и трябваше да мине стенд с лазери. Направихме лазерите и колата стана космос. После, за да намалим това процента на телка, свързан с задния мост, защото този E30 мост не се води много адекватен за каране, взех реглажен мост, който мога да се контролира камбара и изходимостта, стана доста така прилична кола за каране. Както е сглобена тази кола, само сме сменяли масло, 5 скоростни кутии, 2 диференциала и 3 хидравлични помпи. 3 хидравлични помпи, на път да сложим 4-та. И да, общо взето, горе-долу прилична платформа. Добре, че не се кара. Как се кара за 2 години, изкарва на 4 пъти общо. Да. Стараем се тази година да изкарваме по-често и да евентуално да вземем участие в програма на Содрифт, ако Весо ме пусне. Какво беше, бе? Ще правите нова поредица? Да, ще се опитам да направим нова поредица, която ще е свързана с презентацията на автомобили. Нещо като байкчек при BMX, само че ще е карчек. И ще е малко по-задълбочено. Ние в сервиза правим няколко автомобила, които са интересни за мен и енджойвам начина, по който се правят. Съответно и собствениците предполагам, че енджойват цялото нещо. И ще ви ги представя заедно с собствениците на колите. И това нещо, идеята му е просто да имаме диалог или някой от хората като Тони, който ще си представи неговия автомобил и ще го развива във времето, ще са повече епизоди, да се създаде негова поредица и той да си я води. И някои от вас може да намерят полезна информация и много забавни моменти в презентацията на тези автомобили. Тони, заповядай. Идеята на тази кола е да стане мукава като цяло за Сапарева. Колата е напълно стокова в момента, днеска направихме тест от София до Кюстендил. Издържа го, да видим на връщане. И ако всичко е наред, почваме да я правим. Като всичко ще се изхвърли отвътре, обичайните работи, стоков 3 бензин, който най-вероятно ще трябва да се свали, да се обслужи, биолни лагери, помпата да се направи с усилена ос и всичките те неща, които са им проблем. Пуши колата като караш. Да. Според мен си работа мотора. Двутактове. Не бе, сериозно. Мислиш да пипнеш мотора, мислиш да правиш нещо на мотора, мислиш да го отваряш. Да извадим двигателя, да се отвори, да сменят всичките течащи гарнитури, да се провери
какво му е състоянието, биелни лагери, по тях може би се ориентираме за нещо друго. Сегменти гумички, може би. Да, защото заради пушенето. Една компресия може да се измери преди това. Едни валове може да сменят. Едни валове от Гърция мога повикаме. Да. Ще стане хубаво. Една генерация. Да. С колекторчета. Една настройка след това. Да. Има работа. И да, като цяло... Как мислиш да направиш ходовата част? Какво си замислил да ползваш? Ще използваме нашите планки за подсилване на заден мост. Какво? Добре, добре. Ще ви дам линк! Линк долу в описанието. Линк долу в описанието. Сега съм го бил цяла вечер да кажа. Ще има бонус. Добре, ще използваме планки за подсилване на купето. Полиуретан навсякъде, където може да сложи. А днес ще ползваме пом, примерно. Ще откъсне моста. Нищо няма да откъсне. Нали са ви здрави планките? Вашите планки. Нашите планки са здрави. Бонуса падналът. И полиуретана е ваш. И полиуретана е наш. Къде могат го намерят хората? Има сайт, който вече има няколко артикула качени. K13fabc.com. Пишеш Google. Долу в описанието ще има. Ще цъкнете. Subscribe. Камбанка. Подскъс скрипа камбанката, има описание с линк за тампоните и сайта. Я го кажи пак. Кажи го пак. По subscription бутона и към банката, се иска да се абонирате за всички известия да получавате от канала на K13. Долу под това всичко нещо има описание, в което ще бъдат прекачени линкове за самите планки и за самия сайт съответно. Ти никога си говорил толкова, а без да объркаш нещо. Целият този ивент, който си направихме днес, за да дойдем до Кюстендил, всъщност беше някаква форма на чек, дали мога да го направим, как трябва да се организира и дали ще е забавно и готино. Чернова. Това беше чернова, да, както казва колегата зад катерицата. Зад катерицата, мишката. Зад мишката. И така, ще прави епизоди. Идеята на тази поредица, главно с този автомобил, е да покажем всеки един дефект и всичко, което няма откъде се разбере, освен ако не се пита някой. Като малките неща и да покажем всичко, така че хората, като гледат клипа, да видят всички малки работи, които трябва да се направят. Аз ще трябва да ги правя сигурно с него. Аз искам да се го правя, защото трябва да се науча. Той ще си го прави, подкрепям. Евала. Това е. Свърши сбирката и останаха само масените петна. Там има голямо петно. It's all about confidence, baby. She was a confident lady, and I know she's driving me crazy. Малко старомоден начин за тестване на изгорела гарнитура на глава. Пуска се налягане в цилиндъра и съответно показва дали има изпускане. Ако има дефект, почва да прави локвик от колата. Малко се напика. Честито. Сигурно е вече. Трябва да се сваля главата.